Здравейте! Днес искам да ви представя дъното, на което съм се спрял за моя билд. Това е ASRock X870 Taichi Lite модела. Какво е Lite в него? Три неща са това. Първо, няма никакво RGB. Нито тук, нито по капака на чип, по охлаждането на чипсета. Второто нещо, което го няма и за което наистина съжалявам, че го няма, това е механизма за освобождаване на видеокартата. Не знам с колко би оскъпило това самата дуно. Това е просто една пружина с една пластмаса, не знам. Но така са решили. За жалост го няма. На мен определено ще ми липсва. Имал съм случаи, в които съм вадил видеокартата без да освободя механизма и за щастие не съм чупил нищо. За жалост го няма. Искаше ми се да го има, но това е положението. Третото нещо, което липсва, е задната планка. Знам, изглежда красиво и премиум, но така или иначе няма да се вижда. На мен определено няма да ми липсва. Това са нещата, които липсват в сравнение с пълноценния му брат. Всичко абсолютно друго си го има, което е само може да се радвам от това. Какво прави впечатление веднага като се погледне дъното? Това е размера, това се води EATX дъно, т.е. е по-широко с около няколко сантиметра отстрани. Това може да е проблем за някои кутии. Трябва да се внимава много, да се проверят спецификации дали може да поберат това дъно. Така че ако решите да си купите това дъно, трябва да внимавате и за кутията. Дизайнът е доста красив според мен, минималистичен, направен е просто да работи, а не за показност. Какви са му характеристиките? X870 чипсет. Това е върховия клас за AMD, знаете. Поддържа Ryzen 7000, 8000, 9000 серия. Може би за седмата серия ще се изисква апдейт на BIOS, ако не е с последния BIOS. DDR5 до 8200 МГц. Не знам дали си струва да се сложи такава памет, но ако може да си го позволите, защо пък не, позволява го дъното, може да си го монтирате и да тествате. Друго, PCI Express 5.0 за GPU-то и за SSD-тата. Важно да уточня, че това дъно, когато се поставят две видеокарти, разделя двата слота на 2 по 8. Много малко до много могат това. Знам за Taichi Lite и за Asus ProArt дъното, за други дъна не знам, така че ако планирате билд с две видеокарти, нямате голям избор. Това са двете дъна, за които аз знам. Може да има и други. Има 4 места за SSD-та. Едно тук, две тук под този капак и едно тук. Като това е Gen 5. Останалите са Gen 4. Доста лесно се
отваря този капак, просто това се сбутва и се маха капачето. Много лесно и бързо, няма ги малките винчета, които ги гонехме из дъното. Поставя се по същия начин. Ето така, доста бързо и лесно. Нека да поговорим малко и за портовете. Виждате отпред дебъклет, бутони под него за включване, изключване и ресет и останалите портове, 24 пиновия кабел за USB-тата, 6 SATA порта и останалите долу, стандартните като за всяко дъно. Веднага обръщам дъното, за да видите и IO Shield-а. Какво има на него? Много важно за това дъно, USB 4, 40 гигабита в секунда. Това е най-доброто до момента. Естествено има и USB 2, порт USB 3, 3.1, 3.2, C-Type, всичко, което си пожелаете, го има. Много важно, 5 гигабитов порт. Повечето дъна се ограничават само до 2,5. Другите портове, тук за аудиото, за HDMI, тук се завинтват антената, двата бутона, много удобни, Flash BIOS бутона и Clear CMOS бутона. Какво друго да добавим за това дъно? За VRAM огромен радиатор за VRAM-ите. Тук става въпрос за 24 фази. Няма да имате никакъв проблем с Ryzen 9, с 12 ядрени, с 16 ядрени процесори. Просто е готова за сериозен overclocking, бих казал. Повече от това не знам кой би желал. Просто това е overkill. BIOS казва, че бил по-старичък, с по-стар интерфейс. Не знам, ще го погледна по-натам. За сега няма се спирам въобще на него. Друго, какво мога да добавя? Плюсове, отличен VRAM, като казах, много добра свързаност с USB-тата, Ethernet портовете, няма RGB, минуси, може би размера, трябва да се внимава много с кутията. BIOS също се смята за минус. Цената по-евтина е от оригиналното Тайчи. Малко по-скъпо е примерно от TUF серията X870, но все пак това са различни класове дъна и е съвсем нормално цената да е по-висока от TUF серията. Все пак това е премиум дъно. Така и се усеща, поне за мен. За какво може да го използвате? Естествено за high-end build.
за overclocking, ако сте ентусиаст, и разбира се за Workstation също. Разбира се, вървят и разни аксесуари с него, като антена, кабели и така нататък. Едва ли са важни. По-важно е на какво е способно това дъно, а то въобще не е малко. Бих казал, че просто няма какво да се желае повече, освен ако не искате да ви свети от всякъде. Това няма да е за вас. Разбира се. Както казах, това дъно просто има индустриален вид, така да го кажем. Просто да работи и да ви върши работа. Ако искате просто да ви сети, си купувате оригиналната версия. Признавам, много е красива. Дали се заслужава парите? Може би да. Индивидуално е за всеки. Надявам се, това е за сега. Надявам се да е било полезно за някой и да съм помогнал с избора на дъно. Благодаря. Това е за днеска. Довиждане.